Здравейте с Култура БГ в последния ден от потресаващата във всяко едно отношение 2020 година. С треперещи гласове отброяваме последните минути до 12-я час, когато ще започне новия епизод от поразклатеното ни пребиваване на земната твърд с надеждата, че 2021 ще ни изкара от настоящата картина на Брюгел, която обитаваме. И все пак, 2020 ще остане в историята не само заради пандемията, но и заради някои важни годишнини, които отбелязахме подобаващо. Започваме с 100 годишнината на Валери Петров и се прехвърляме към Джани Родари, Йордан Йовков, Захари Стоянов, Оскар Уайлд и дори Теди Москов. Валери Петров е един от най-големите български поети, но той има забележителен принос в още много области на културата. Нека започнем от това, че Валери Петров ни среща още в детските години. Той е един от най-добрите български детски писатели на всички времена. Неговите приказки в проза и в стих, неговите пиеси за деца го превръщат в един от класиците на детската литература. Той от тези хора, които, нали, когато го четеш, някак си ти се струва далечен, а той от тези поети, писатели, от тези хора преди всичко, които толкова бързо стопяват дистанцията. И аз много често напоследък си казвам, защото в трудни моменти наистина се хващам, че чета стиховете на Валери Петров, защото сякаш той идва при нас, за да ни чуе. Той не е от тези, които ще ни размахват пръсти, ще ни получават. Напротив, иска да ни приласкае. Толкова е нежен езика на Валери. Аз не се сещам за друг наш поет толкова нежен. Освен в детското творчество, той между другото е забележителен преводач. Преводач и на литература за деца, и на много други поети, от Джани Родари до Миклош Радноти. Но един от най-забележителните подвизи в неговото творческо дело, това е превода на целия Шекспир. Аз общувах най-близко с него по времето, когато той именно превеждаше Шекспир, и сме говорили неведнъж. Попитах го в някакъв момент коя е пиесата, която е най-близка до него, най- го е хванала, и той, без да се замисли, каза Хамлет. В някакъв момент се чудеше как да преведе заглавие, което никога не беше превеждано на български. И това е един голям проблем. На английски заглавието е All's well that ends well. На български нямаме такава пословица. И той го преведе Добрият край оправя всичко, след много колебания. Между другото, тези умалителни имена, като почнем от Палечко, от Палечко до остарялото момченце, то обичаше и умалителните имена, деминутивите, и създава една, като поет, една деминутивна поетика. Като говорим за умалителните, да ви върна към ключето. Вие открихте ли в какво е златното ключе в литературната сила на Валери Петров? Златното ключе, това е в него изключително четивен. Той е, може би, най-големия майстор на римата в българската поезия. Той е един виртуоз на словото. Неговите стихове, неговата поезия тече така песенно. Думите на Валери Петров са с тези малки ангелчета, които прелитат между публиката и нас и ни подсказват какво следва. Какво е в крайна сметка Джани Родари за света, не само на децата, но и на нас, които пораснахме с него и възпитахме доста сериозни естетически правила с този автор? Изобщо не мога да повярвам, че това са 100 години, защото всяка част от неговото творчество звучи като написана сега. Именно заради това, защото в нейната основа е фантазията и пълната свобода. Интересното е, че той
почти през целия си живот е имал някакъв комплекс за малоценност, защото писането на детска литература, особено по това време в Италия, някакси не е било особено престижно. И в този смисъл други са били авторите, на които се обръща внимание. Той винаги е бил в така сянка, колкото и независимо, че има награди. И самия той казва, че да пишеш за деца някакси не е толкова престижно. Надявам се, че вече тази идея е преобърната. Мисля, че напоследък се обръща достатъчно внимание и се гледа на детската литература с нужния респект. Но за тогава това е било нещо, което така е било факт. И изключително предизвикателство представлява да илюстрираш Джани Родари, именно заради това въображение, което на пръв поглед на човек му се струва абсолютно недостижимо и някакси той поставя една много-много висока летва на всеки, който се занимава с неговото творчество и е огромна отговорност. Аз лично винаги съм изпитвал огромно възхищение към рисунките на Бруно Монари, които всички ние много добре познаваме, към приказки по телефона. Не може да си ги представим издание, без... Да, които не имитират детското творчество, но някакси влизат в съзвучие с него, с тази свобода, с тази непоколебимост и безстрашие да се греши. Но вече сме тук с Михаил Неделчев, за да си кажем какво се случи в тези 140 години, откакто се роди Йордан Йовков. В тези 140 години, особено последните 80, Йордан Йовков ставаше все по-голям писател, за да се превърне действително в големият български класик. Нямаме никакво съмнение вече, че това е най-големия наш белетрист, най-големия наш писател. И това е нещо, което много хора знаят, но знаят отделни сегменти, отделни пластове от творчеството на Йовков. Той създава образа на българина. Не е нужно да е съществувал такъв човек, но той го идеализира, той го вдига той на едно друго ниво. Той добавя нещо. Точно така. Вдига го и е прекрасно да си представим, че можем да сме и такива. И това добавяне е духа. И то тази спиритуалност, която носят и неговите най-обикновени хора. Доста имаме какво да учим. Днес и дено по някакъв начин успеем и ние да си се самопредставим като неговите герои. Да, и да преживяваме годишнините, да преживяваме юбилеите на Йовков и като наш личен празник. Еми той е. Много хубаво би било, ако всеки от нас, ето на този ден, на 9 ноември, просто вземе, отвори и прочете един разказ на Йордан Йовков. Може да му е любим, а може да е нов, защото в край на краища ние не помним всички разкази винаги. Може да си припомни и да го прочете като нов разказ. Ако трябва аз специално лично да кажа кое най-силно ме радва при Захари Стоянов, това е чувството му за хумор, което не е нарочно. Тоест, това не е писател-хуморист. Не е някой, който иска да ни разсмея. Това става естествено при разказването, в хода на разказването. Както е, впрочем, при Софрони в Житие и страдания на грешния Софрони. Захари Стоянов, вие казахте, злостен, агресивен, не злостен, той е мрачен, той е страшен в своята публицистика и в начина по който пише. Най-трудното за мен е било да разбера къде свършва истинския, къде започва политическия Захари Стоянов, кое от двете е истина и дали е възможно да съществуват двете фигури вътре в границите на една човешка персона. Защото най-голямото противоречие, най-удивителното за мен е това, че докато пише по най-злостен начин, докато обругава всичките си бивши приятели, докато отхвърля всички републикански идеи, на които е бил предан, в абсолютно същото време, той пише своя биографичен роман, аз го наричам за Христо Ботев. Как е възможно един и същи човек да възхвалява, да издига в култ романтическата представа за гения, който се ражда от народа, от дълбините на народа? С високото чело голямо, което, нали, цел, часа, да. И най-вече, как е възможно същия човек да възхвалява хашлаците от Румъния, това е, нали, революционната емиграция, тяхната бедност, която ражда гениалността на Ботев, тяхната преданост на републиканските идеи и на свободата, абсолютно по същото време, когато задушава свободата по всякакъв възможен начин с личното си присъствие. Ето това противоречие е удивително при Захари Стоянов. Но това, което за мен е много интересно и което можем да признаем, че е също някаква част от народопсихологията, а може би не е така, е тази му критичност във всеки един момент към някаква част от българите.
покрай записките много българи са загърбили и не са прочели Чардафон велики, и опит за биография на Ботев, а това според мен е голяма загуба, огромна загуба за тяхното преживяване на българския свят, на българската словесност. И другото, което е, Захари според мен чрез фигурата си, чрез текстовете си, поведението си ни напомни това, че всеки един митотворец е и митоборец и обратното. Защото в крайна сметка записките той ги прави, защото не е доволен от образа, който се създава за случилото се през Априлското въстание и изобщо през Възраждането. И той така се каже, прави една алтернативна история. Той се гневи на това, което Вазов разказва и не само точно Вазов. Така. Така че да имаме предвид, когато някой скочи недоволен от митовете, в следващия момент най-вероятно той самия ще създаде мит, ще опита да създаде мит. Нещата вървят ръка за ръка. Добре Христов е може би най-значимата фигура, музикална, след Освобождението на България. Даже понякога си мисля, че в неговото личностно развитие той качили събира цялата еволюция на музиката. Защото започва с църковна музика и паралелно с това почва да изучава българския фолклор и да прави много, и то много впечатляващи обработки и авторски песни, тръгнали от българския фолклор. Значи събира двете неща, светското и духовното в едно много късо време. Много е впечатляващо с това нещо. Той е за мене, той е големия български музикален възрожденец. Това, което е делото от Паиси и Софрони и всичките тези, които помагат да се събуди българското като националност, той го прави в музиката и то в двете направления. И църковното, и светското. Блясъка на Оскар Уайлд започва много преди той да започне да пише. Като ученик и студент е бил небрежен, но умен, точно с тези много езици, с които тръгва. И за да го накажат, нали, на някакъв изпит, му вадят Евангелието и казват, че ти сега тук на старогръцки превеждай. И той вади апостол Павел, отваря се. И започва да чете апостол Павел, чете го на старогръцки и го казва на английски. Да, да. В един момент те го прекъсват, викат, стига достатъчно, разбрахме, нали, че ти... Той казва, чакайте да видя апостол Павел какво ще е казал. Много е хубаво, че в ден като днешния, с проблеми като днешните, го споменаваме, защото това дава, разбира се, и някаква надежда. Точно така. Че дори земният ти път да приключи, има нещо по-важно, паметта за теб, ако си живял пълноценно, искрено и смело. Какво ни казва той днес, той 20 години след смъртта му, отношението на обществото към различните и към тези, които наистина не се вписват в установените? Той показва норми. Как трябва да се държи един човек, който е много верен на сърцето си. Добре или зле, приеман или отхвърлян, той никога не е лъжил спрямо себе си. Ето го и самия него, Теди Москов е тук при нас. Колеги, моля ви се, ние имаме торта за вас. Това е едно от обещанията, което нашия екип пое. Мерси. Изключително прясна, няма и на две седмици. Мога да изям сега още пред зрителите цялата. Не, тя е за вас и за вашите близки, да си я занесете мерси. После вкъщи, защото тук има много хора. После. Сега тук да се види колко сме щедри в нашето предаване, защото се носят слухове, че не сме. Което не е редно. Честит рожден ден от сърце. Благодаря. Няма да пеем цунги бурсак и глюк. Аз ще държа малко като старец. Така. Да. Време за равносметка. Време за равносметка. Господин да. Москов, наистина винаги е празник, когато сте тук. Особено пък и този повод. 60 години.
Ими, какво са 60 години? Нищо работа. Аз предлагам да видим някои неща, а именно всичко, което не сте искали да знаете за Теди Москов, но, ще бъдете принудени да научите в нашото предаване. Как репетирам, така ли? Не точно. Среща с него, с вашите близки. Аз, моите близки. Добре. Част от тях. Да. Когато те не се роди, ме го донесоха една сестра да ми го покаже, ми направи впечатление, че въгъла на устните му има усмивка. А аз, като учила така винаги много упорито и стриктно, знаех, че усмивка се получава въгъла на устата и където и не се получава в края на първия месец от раждането на детето. И бях много учудена, поради това съм запомнила този факт и го помня до днес. Той е нарисувал, доколкото аз знам, е нарисувал кон преди да е виждал кон. Така че най-вероятно има нещо древно-индианско в него, което го подтиква към всичките тея. Много такъв жив човек и много изчезващ вид човек е баща ми. Защото е поклонник на абсурда и на абсурдизма. Той вече в нашето хиперреалистично дигитално ежедневие не заема и 1%. Така че той е един от последните видове. Като го питах какъв искаш да станеш, Теди, и той ми каза нещо, което ме направо шокира ужасно. Просек. Той няма никакви скрити неща, че да го изложиш. Теди е изключително прям и отворен човек. И точно затова го избягват хората с тайни, защото той няма тайни. Хората с тайни се събират на групички и се покриват един друг. Теди, не знам дали сте забелязали, той няма групичка. И той е малко единак, именно защото е супер чист и отворен и прям винаги каквото мисли го казва. Затова и с интервюиращите има голям проблем, защото понякога, нали, той им казва, може ли зададете по-интелигентен въпрос или какъв е този тъп въпрос и така нататък и така нататък. Той просто има особено чувство за хумор, което не всички понасят. Някои се сърдят, обиждат, засягат. Просто той така мисли. Живя расна в едно абсурдно време и хумора му често е абсурден, различен от тези заигравки с думи, които толкова разсмиват хората и са смешни наистина. Теди Москов е крайно нетърпелив. Той прекара много тежка мозъчна травма и от тогава тази черта на характера му се засили неимоверно. И аз се чудя как понякога се чудя аз. Го търпят актьорите, защото той така избухва, толкова е рязък с тях. Търпят го за мое учудване. Искам да му пожелая първо да му кажа, че той влиза във възраст, в която здравето вече не е така Божи дар. Трябва да се грижи за здравето си. Първо. Второ, да запазне способността си да се въобразява и да се възхищава. На Теди ще му пожелая, въпреки че е трудно да го изненадаш, ще му пожелая да режисира някога внучките си, да има тая възможност. Много хубаво пожелание. Да. Това е много глупа въпрос, но 60 години са свършили. От тук нататък започват следващите десетилетия в един човешки живот. Какво ви се иска да се случи? Честно казано, нищо не ми се иска. Вече всичко толкова ми е станало едно и също. Питат ме как се, викам, не знам. Не знам, не мога. Първо няма да го кажа да някой да не ми попречи, да не ме оручаса, защото има много хора, ме обичат в кавички. Доста. И не знам. Може би да не оглупявам толкова бързо, колкото няма да кажа кого. Кой де, колкото няма да кажа кой оглупява. И така, не знам. Страх ме е да си желая каквото и да е било. Каквото стане това. Последен въпрос. Абсолютно. Се питаме какво ни дразни. То е ясно какво ни дразни в заобикалящата среда. Какво ти харесва на теб? Какво ми харесва
Всичко, което ме дразни, нали? Това е лес трик такъв, да обърнеш нещата, докато се сета какво ми харесва. Нали? Защото ако не те дразни нещо, ти нямаш така... Стимул. Стимули, мотиви за работа. Има един приятел, художник, много добър, със страхотно чувство за хумор. Той си пуска тази социалистическата телевизия, докато рисува, за да има какво го дразни, за да направи нещо по-хубаво. Мене ми харесва все пак човечността и отзивчивостта, която се запазила по някакъв начин между хората. Не от чудното ежедневие, естествено, роди нов фолклор и ни предизвика да помислим върху маските като един от символите на човечеството. Обърнахме също така внимание и на остро актуални въпроси, като спорът около възможното преименуване на 24 май, културните стереотипи в отношенията ни със Северна Македония и още много други важни теми. Историята на маската започва от толкова древни времена, че споровете за произхода на думата продължават и до днес. Сред възможностите са латинската маска, което означава призрак, и арабска дума, която в буквален превод значи шут, клоун. Най-стари са ритуалните и религиозни маски, изработени от естествени материали. Сред тях са и добре познатите кукерски маски, изработени от дърво, пера, кожи, вълна и рога от животни. Според поверието, зловещите маски и звукът от чановете гонят злите духове. Понякога гонят духовете с маски. То в Африка ги използват за контактуване с духове. Богати на цветове и изображения, те изискват особена прецизност в изработката. Семействата на майсторите, които пазят и развиват тайните на занаята, са едни от най-ценените в африканските племена. Сред най-известните маски в света са египетските смъртни маски, които увековечавали лицето на покойника като част от мумификацията. Най-популярна е позлатената отливка на египетския фараон Тутанкамон, открита при разкопките на неговата гробница през 1922. Картагенските маски също са уникални. Те символизират коварство. Основата им се изливала по кълъп, а след това изражението се оформило на ръка. Всяка от маските има неприятно излъчване, разкривени, грозни и комични форми. Като артефакт, те могат да бъдат намерени само в Тунис, но няколко експоната се намират в Лувъра и в Британския музей. В театралните традиции маската има ключово значение. Като първи в Европа са древните гърци. Маските са използвали за олицетворение на различните персонажи, тъй като актьорите били само мъже, а броят им не винаги достатъчен за всички роли на герои и злодеи, възрастни и деца, роби и богове. И до днес символ на сцената остават двете маски, изобразяващи комедията и трагедията – древногръцките музи Талия и Мелпомена. Многобройните балове, маскаради и карнавали по време на Ренесанса водят до истински бум в употребата на маските. Представленията били провеждани в дворците или на улицата. Тъкмо там се ражда и театралният жанр комедия дел арте. В него значение имат не само маските, но и облеклото и диалекта на героя. Най-известният образ на площадния театър става Арлекино, с емблематичния костюм от пъстри ромбоидни кръпки, мека шапка с перо и черна маска от кожа с малки цепки за очите. Според една от теориите, името на Арлекино идва от поемата на Данте Алигьери – Божествена комедия. Назад към епохата на Ренесанса ни връща и един от най-популярните фестивали в света – Карнавалът в Венеция. Грандиозно празненство на въображението и изкуството, което всяка година привлича над 3 милиона туристи от целия свят.
и без значение кой какъв социален статус има, традицията повелява всеки да бъде дегизиран. Производството на маски за това събитие датира от 13 век, като характерно е използването на стъкло, дърво, папие-маше, кожа, пера, дантели, скъпоценни камъни и ръчно рисувани елементи. Има много видове венециански маски, като една от най-елегантните носи името Венецианска дама, богато декорирана с пера, камъни и рисунки. А една от най-зловещите и разпознаваеми е Доктор Чума. Тя е бяла, с дълъг бял клюн, а костюмът включва черна пелерина и бели ръкавици. Маската с клюна действително се носила от лекарите по време на чумната пандемия в Европа. Но защо е човката? Тя била пълна с лечебни билки и соли, защото тогава се вярвало, че така се предпазват от вредните изпарения на гниещата плът. Макар без клюн, и днес медицинските маски се използват като предпазно средство срещу инфекции, които се предават по въздушно-капков път. Затова, ако имате такива маски, носете ги, бъдете отговорни към себе си и към другите. Така по-скоро ще дойде времето, в което маските отново ще бъдат част само от специфични професии, от спорта, от празниците, изкуството и историята. Какво прави маската? Предпазва, плаши, гони, прогонва злото? И така и онака. Хем предпазва, хем ни разкрива. Маската се използва като ограничение. Ако се реферираме, да кажем, и към киното, Ханибал Лектър в една много ключова сцена от Мълчанието на агнетата е с усмирителна риза и с маска, и това е за да може да се контролира неговата разрушителност и канибализъм. Така че ние преживяваме на несъзнавано ниво, мисля, че маската като ограничение. Ако ми позволите да си я сложа... Ние тук не слагаме... Веднага прави впечатление, че маската ограничава възможността да разпознаваме емоциите и мимиката, т.е. намеренията на нашия събеседник стават доста трудно разпознаваеми. Така че това е една загуба в сравнение с преди. Освен това, маската много често носи усещането за затруднение в дишане, за задух, която отключва и така много ранни, от гледна точка на развитието, тревожности, клаустрофобични тревожности. Така че отричането на смисъла да се носят маски всъщност е нещо, което до голяма степен е заради нежеланието да приемем загубите, ограниченията и в края на краищата смъртта, риска от смъртта. Аз като лекар считам, че да носи маски е изключително важно, но това как се възприема като социален и културален феномен е нещо, върху което можем да говорим много. Изключително важен момент е именно цивилизацията. Криво разбраната или същинската. След 1876-та, накъде тръгва българина? България накъде тръгва? Към цивилизацията или излиза от някаква цивилизация? Ние не си ги поставяме тия въпроси. Живеем си така едно към Гьотера, защото е много по-удобно. С труд, пак повтарям, се научихме да не минаваме на червено, а носенето на маска е именно това, да не минеш на червено. Не съм съгласна с вас, извинявайте, не всички, някои си продължават да минават на червено, за съжаление. Политическата класа, например. Аз мисля, че... Нашваме е класа, значи трябва борбата да се съобразява. Да бъде класова. Точно така. Аз пак от моята призма бих казал, че Фройд много допринася с книгата си «Цивилизацията и разочарованието от нея». Той показва как егоизмът на човек влиза в конфликт с нормите на цивилизацията. И съответно ние сме разочаровани, защото трябва да се съобразяваме, например, с това да пазим другите. Дали пазим себе си, да кажем наш въпрос на наш личен избор, но да пазим другите
е нещо, което е измерение на цивилизацията. Това да контролираме сексуалността и агресията си е следствие на цивилизацията, на това, че човешките същества живеем в сложни общества, може би най-сложните. Когато човек отказва да прави това, всъщност неговият егоизъм, или ние бихме казали нарцисизъм и арогантност, влизат в конфликт с цивилизацията, но това е не защото цивилизацията е лоша, а защото ние всъщност мислим само за себе си. Едно нещо, за да го определиш, да му сложиш някакво определение, епитет или както ще го наречете, трябва да изходиш от неговата същност. Върху какъв език Кирил и Методий създават своята съвършена глаголическа азбука? Още през 19 век всички големи слависти, и европейски, и руски, признават, че това става върху старобългарските говори в Солун и Солунско. Само тези говори имат онези отличителни черти, които ние намираме в езика, още най-старите паметници, доколкото са запазени. Това са комбинациите жд, щ, р, л, нали, обръщанията, ятовите гласни, ятовата гласна, ер малък, ер голям, носовките. Всички тези особености, само на старобългарските говори тогава, ни дават основание да смятаме и са дали основание на славистите и медиевистите още от 19 век, най-големите имена, да не ги изброявам, те са много и от изток и от запад, да твърдат, че тази азбука е създадена въз основа на български език. На български език те превеждат с помощта на своите ученици и основните литургични текстове, с които заминават за Великоморавия. И ние днес знаем, нашата медиевистика говори за моравизми в старобългарски език, защото на място там са навлезли някои моравски думи. Следователно, по първият етап на това дело, създаването му, то е българско. По вторият етап, спасяването му, то също е българско, защото знаем, че след няколко години, 15, нека да се или 17, 18 работа там, това дело е разгромено. След смъртта на Методий, те са избити, изгонени, изтезавани, учениците им, така нататък. Къде отиват? България. И третият етап. От България тази писменост, тези литургични текстове отиват в Сърбия, 10 век отиват в Русия, това е първото българско влияние в Русия, което нашите медиевисти под съветско влияние продължават да наричат първо, както и второто, южно-балкански влияния. Южнославянски влияния. Какво има южнославянското? Аз в това нямам никакви съмнения, професор Николов. Естествено, че от България, но какво пречи да България да се... така, някак си свържи с славянството. Не, България е първи... Тъй като професор Топалов съвсем правилно каза българските диалекти край Солун, но ние може да ги наречем и славянските диалекти. Значи, ние ги наричаме български, защото по-късно в времето населението около Солун славянското се е самоидентифицирало като българско, но това не е точно в 9 век. Малко по-късно стават тези неща. Първо. Второ, съществува едно понятие език славянски, който използва славянски, по-точно, който използва Черноризец Храбър. Ако погледнем за буквите, ще видим, че той говори навсякъде за славяни основно. И едва накрая казва, че приеди кои си владетели, е създадена славянският азбука. Сега аз четох, преди да дойда тук, някаква безумие, че Черноризец Храбър бил Храбанус Маурус, нали? Че това бил превод от Храбанус Маурус Храбанус, обаче удобно обърнато в това писание. Нали? Еми няма нищо общо. Няма как това нещо да се... Такива неща се тиражират непрекъснато. Нашата фрустрация идва от там, че ние бяхме доста време под опеката на Москва, че Москва неглижираше българския, основната роля на България. И продължава. Да. Значи продължава, защото и позволяваме. Няма друга тема, може би, в българската история, която с такова пристрастие да се коментира. До степен, че аз преди време, когато се опитах да напиша един текст за Македония, изчетох всички тези автори, включително, да кажем, едно великолепно есе от 20-те години на Георги Томалевски «Душата на Македония». Човек се убеждава, че една много дълга и заплетена поредица от събития прилича на фрагменти от едно струшено огледало, наистина така ударено в земята, в което ние не можем да съберем образа като че ли.
И не можем да го съберем не само тук, но може да го съберете там. И всеки гледа в някакво къще, нали, на огледалото с хълпито и даже така степен го стиска, че много често качи си нарязваме ръцете, то боли и крещим, и ни боли и се ядосваме. Но всъщност историята е такава каквато е. Тя не може да бъде така обърната, може да бъде леко коригирана, вероятно вкарана в някакви рамки. Интерпретациите са много, фактите не са чак толкова различни. И това е, като говоря за това разделение мъчително тук и там, Иван Вазов в едни прочути песни за Македония, които той, между другото, е помолил да не се печатат. Те не бяха печатани дълго време, мисля, че ги издадоха при няколко години. Те горе-долу едно от стихотворението му започва така, че там са душите и сърцата, братя. Сега, както виждаме в сегашната ситуация, нещо душите и сърцата се разминават. Прекрасна е метафората на Тони Ков за натрошеното огледало. Всеки от нас стиска с окървени пъсти по едно парченце и обикновено това, което вижда в това огледало, не е това, което иска и не му харесва. Нямаме време да го съберем и да го сгубим огледалото. Сякаш трябва да мислим за бъдещето. Изключително трудно. Просто тягата на миналото и на историята е смазваща. На всичкото отгоре контекстът е много важен, в който се случва този разговор. Но вече много други се замесват. Да. Аз познавам сравнително слабо. Често съм ходил и съм работил на терен дори в Македония, но в Северна Македония сега, но това, което мога да кажа, е, че там всички характеристики на провинциализма, на национализма, шовинизма, които познаваме добре от България, са още заето на квадрат. Нали? Много голяма част от работата, които ние все пак мъчително, са закъснение и с много мъка, и с, разбира се, много премълчавания свършихме, там не е започнало от гледна точка на реинтерпретация и преосмисляне на миналото. И тъй като винаги, ние в момента някакси настояваме, че трябва да се зачитат фактите. Фактите са ясни, няма никакво спор по въпроса, не искам и да влиза, не е нужно да се влиза в тази тема, според мен. Проблемът е, че хората живеят с интерпретациите. Те винаги конструят идентичността около интерпретациите. Македонската идентичност е тежко наранена. Тя е озлочестена. Българската позиция не е силна, защото е българска позиция и ние трябва да си я защитаваме, защото сме българи, а защото е европейска. Това не искаме да бъде съвсем ясно. Как да поканиш в твоят дом, на нашия общ европейски дом, някой, който обучава младите си поколения в една пропаганда, която е насочена срещу своя съсед. Да не ги изброяваме нещата. Трябва сътрудничество, трябва преодоляване. След 40 години разделение, ние успяхме, изминавайки един дълъг път, след много дълги политически преговори и в международен план също не очаквахме толкова бързо реално да бъде обединена Германия отново. Аз през 80-те години, когато бях на 25 години, пътувах от Нюрнберг към източен Берлин и в западен Берлин. И трябваше да минавам през три граници, за да достигна до Берлин. Първо през да мина от Западна Германия в Гедере, след това да мина през Западен в източен Берлин, за да мога или обратно, за да се видя с приятелите си. И ние де-факто не очаквахме, че нещата ще се случат толкова бързо. Студената война толкова ни беше обзела тогава и не очаквахме, че толкова бързо ще се случи това обединение. И аз мисля, че тук два фактора бяха решаващи. Единият е човешкият фактор. Това беше едно невероятно постижение и невероятен кураж на гражданите на бившото Гедере, които де-факто се застъпиха за своите права и изискаха това, което им се полага. И аз погледнах още веднъж цифрите, колко души са участвали в тези демонстрации в Лайпциг през последните дни преди обединението. Над 300 000 души са били на улицата тогава. Това е една действителност, от която политиците де-факто трябваше политиката да капитулира. За да не забравим по време на предаването. Една малка изненада. Може и да го отворите. То малко залепено. Малко трудничко. Ние си имаме така конкретно, да, безкрайни благодарности. Това е Бранденбургската врата, която ние подарихме и разпратихме на приятелите си тук в България. През десетилетия тя беше символ на разделението, а сега е символ на обединението и на нашата свързаност за това, че ние живеем в мир и в единение. И това ние празнуваме заедно с българските си приятели, които успяха да ни подкрепят и да работим заедно, и желая и на тях всичко най-хубаво тук нататък. Много е страшно, когато
когато свободата на словото се потъпква по физически начин. Тоест, атаката е ad hominem, а не идеологическа, което е нормално на спора, на плоскостта на словото, нещата биха могли да намерят своето решение или не. За това е ужасяващо. И когато това се върши от един младеж на 18 години и по един брутално жесток начин в сърцето на републиката, на светското образование, нещата наистина са ужасяващи. Ако поставим въпроса какво е това, което се случва, някои ще кажат, да, това е насилие над свободата на словото, защото всеки може да нарисува каквото пожелае и всеки може да го покаже. Но други ще ви кажат, не, това е обида срещу религиозните сакрални вярвания на една голяма част, милиони хора, които живеят във Франция, мюсюлмани, които все повече се радикализират. Но ако попитате мене, аз ще ви кажа, че това е съвсем друг спор и това е огромен, фундаментален политически спор. И проблема е политически. Това, че ние го интерпретираме всеки според вижданията си, е, разбира се, релевантно, но самия факт, че излиза френският президент и казва, това е в името на нашата република, този човек е мъченик на републиката, дайте ги тия карикатури, ще ги прожектираме върху сградите административните във Франция. Следва реакцията на Ердоган. И излиза Ердоган. Веднага, да. Това не е спор за карикатури. Това е фундаментален сблъсък, пак казвам, за лидерството на християнския и мюсюлманския свят. Това е изцяло политически проблем. Да, има сблъсък на ценности. Има сблъсък на ценности, само че от едната страна стоят ценностите, които с векове са трупани от най-светлите умове на света, не казвам на Европа, само на света. От друга страна стоят ценностите на хора, които нямат никакво образование, които са държани умишлено или не в нищета от своите правителства, говоря за голяма част от ислямския свят, на хора, които нямат достъп нито до култура, нито до изкуство, нито до нищо. Движението Q, или както е по-известно в някои хаштагове, Q от Anonymous, от анонимен, тръгва някъде 2017 година. Разбира се, обгърнато в мъглата или митологичността на неизвестността, кой следи зад него, кой е онзи странен потребител Q, който в началото, чрез свой профил, започва да кажем така, да подпомага президента Тръмп в неговите усилия да се противопостави на мейнстрим медиите в Америка. Разбира се, това начало много бързо набира своите последователи, особено в социалната мрежа Twitter, и поради факта, че президента Тръмп най-вече там позиционира своите послания, за да заобиколи онези, които ние смятаме като New York Times, CNN, едва ли не като най-престижни последните 20-30 години. Но движението QAnon и неговите последователи, които наричат себе си дигитални войни и последователи на голямото пробуждане, са фокусирани не само върху живите известни личности, които според тях са част от този световен човекоядски заговор, но те не подминават и загиналите трагично величия, като готвачът панкар и пътешественик Ентони Бурден и рок-звездата на вокал на Soundgarden Крис Корнел, които според QAnon са убити, за да не разкрият демоническа кабала. Но QAnon не е вече само американски феномен. Последователи на това движение има в 71 страни и на всеки континент. Негови последователи в Германия неотдавна штурмуваха Райхстага на страната. Нещо невиждано от 30-те години на миналия век. Според данни на полицията в Съединените щати, последователи на QAnon са извършили най-малко 10 тежки престъпления, включително няколко убийства, отвличане, вандализъм и дори въоръжена блокада на язовира Хувър. Едно е ясно. Конвенционалната журналистика, конвенционалните медии все по-трудно се умяват да се справят отново в битката за, да кажем, обективността, а не истината, защото истината е философско понятие, с тези въздействащи и все по-всевластни дигитални комуникационни поле. На последно, но не и по важност място е фактът, че през 2020 година отбелязахме 10-та годишнина на обичното ни предаване Култура БГ, или Денят започва с култура. Въпреки всеобщата криза и през тази юбилейна за нас година, успяхме да ви срещнем с някои от най-изявените имена от световната сцена. The fraying of social fabric. Самата обществена тъкан.
Унищожаването на взаимоотношенията, на директните взаимодействия между хората, те са унищожителни. Тъжно е, че не просто не можеш да се срещаш с хора, с които възнамеряваш да се срещнеш, но просто случайната среща с хора, запознанствата, running into people you don't know. Срещите с непознати. All of those things that, всички тези неща, които по някакъв начин изглеждат не много важни, but I think are essential, но всъщност според мен са основни, същностни за обществения живот. Have disappeared. Те изчезнаха. Или пък са сведени до минимум. And in a way, it's like, по някакъв начин, I don't know, a great visual metaphor. Има една страхотна визуална метафора за всичко това. Това е да се смееш под маската. You sort of know that I'm знаеш, laughing, че but се смея, exactly, но sure. Не си напълно сигурен. Or it's like trying to, или to make a sculpture. Да се опиташ да направиш скулптура с ръкавици. So it's that aspect that точно този аспект really miss a lot. Наистина ми липсва. Забавното е, че ако някой вземе тази ситуация и сложи в сценарий and offered it to me to direct it. И ми го предложи за да го режисирам, I would say this is, бих казал, че това не е добър сценарий. Go back and do some more work. Иди и поработи още малко. Смятате ли, че има опасност и за така премахване на киносалоните, защото тази ситуация е една такава неясна и в киносалоните хората повече или по-малко се страхуват. Започнаха да гледат всякакви интернет платформи, телевизии. Знаете ли, ние си говорим за това, че киносалоните ще отмрат от поне 20 години. И винаги го сравнявам с това. You can have a drink at home. Можеш да си пиеш вкъщи. But you would rather have a glass of beer with friends. Но по-скоро би предпочел една чаша бира с приятели. Going to the movies is, ходенето is на кино е до някаква степен равносилно на този, на това изживяване. Да изживееш нещо различно като част от една група. Taking a girl on a date. Или, например, да заведеш момиче на среща. To be depressed and to stay home and do nothing is not an option. Но смятам, че не е решение да седиш вкъщи, да бъдеш депресиран. Във всеки случай за мен това никакво решение не е. Although the full impact of depression, I can understand it. Въпреки че мога да разбера пълното влияние на депресията. The good question is now, how do we get out of this? Добрият въпрос сега обаче би бил как ще се спасим от това, как да излезем от тази ситуация. The objective of music or the purpose of music has never changed in wartime, in pandemic time, anytime. Мисля обаче, че основната цел на музиката не се е променила никога. Тя е обективна и е съществувала както по време на войни, така и в пандемия и изобщо по всяко време. We don't have much time to explain it, but music has incredible powers over people who are. Нямам достатъчно време да обясня музиката. Тя оказва изключително влияние върху хората, върху техния мозък, върху не само използването на предната му част, но и на задната част на мозъка. What leads my life generally is an old phrasing in the Old Testament. Това, което обаче ми е водещо в живота, е една фраза от Стария Завет. Young, not yet King David, who has played the violin. Младият все още не е станал цар Давид, който свирил на цигулка, Давид. For King Saul and changed his mood. Changed his bad mood. Свирил на цигулка за краля, защото по този начин той променил настроението му от лошо в добро. In a way, it explains everything. Така че до известен степен това обяснява всичко. We are only capable in our tasks. Ние сме в състояние само по отношение на нашите задачи. And we have to
use all the means possible, digital, modern, not modern, society, any... Които да използваме всички възможни средства, дигитални, съвременни, несъвременни, всякакви възможни средства. To change the bad mood of King Saul. За да променим лошото настроение на краля. Ние също сме човешки същества и ние се превъплащаваме, т.е. излизаме от нашите проблеми и ставаме част от общата хармония. So it serves us all, it serves everybody. Така че това служи на всички, полезно е за всички. With the grace of God, anybody's God. И по милостта на Бога всеки е Бог и всеки и той ни помага да продължим напред. You know, a good in an audience that comes out of a concert hall or even a rock concert in a good mood is a contribution to society because they will be likely to do good deeds. Публика, напускаща концерт, и то не само класическа музика, но и рок-концерт, излизат в добро настроение и това са хора, които ще вършат добро в името на обществото. Това е първият ми път в България и пред българска публика и съм много развълнувана да се срещна с всички вас. Надявам се да видя и млади хора, които също като мен се наслаждават и обичат класическата музика. Обичам досека с публиката във всяко кътче на света, на което отида. Вълшебно е! За мен музиката има специално място в сърцето ми, защото има специална сила, която е способна дори да промени човешки живот. С времето става все по-важно да се старая на сцената и да се представям добре. Винаги трябва да успяваме да вдъхновим публиката с това, което правим. Сега е различно. Цялата ситуация с световната пандемия промени начина ни на мислене. Всеки концерт е още по-специален и досегът с публиката ни прави още по-щастливи и благодарни от преди. В Цюрих публиката влиза в залата с маски, но хората ги свалят в самия салон, като в ресторант. По време на антракта си слагат маските и излизат от операта, а през това време залата се проветрява, защото там едната стена е в прозорци и има възможност да влезе свеж въздух. Да, трябва да живеем за определено време по този начин. Надявам се да не е прекалено дълго. Но въпреки това се нуждаем от музика. Нуждаем се от изкуство. Senti que as pessoas, mesmo com a máscara e mesmo com o distanciamento social, participavam. Усетих, че въпреки маските и дистанцията, Estávamos juntos na comunhão de algo muito superior a um vírus. Хората участваха. Muito superior a uma coisa terrena. Въпреки тишината, porque a arte é para lembrar a vida. Публиката, ние имахме диалог. Ние участвахме в едно изкуство и това е за да забравим лошото в живота. Os nossos povos, quer o português, quer o búlgar, acho que tem uma coisa em comum, que é o mar. И мисля, че нашите два народа имат нещо общо и това е морето. E essa nostalgia que traz o mar, essa ânsia de ida e de volta, é por essa razão. Тази носталгия и тази нетърпеливост на пътуване и връщане и завръщане. Que traz o gosto dos búlgaros pelo fado. Носи именно това българите да харесват фадото. Acho que sim, se há coisas que nos podem salvar e... Мисля, че има неща, които могат да ни спасят от тази пандемия. Щарбе жунч, отравеж да музика. И музиката и това да бъдем заедно чрез музиката е едно от тези неща. На музика не мачета се името социално, е? Защото в музиката няма социална дистанция. Para mim, eu utilizo o pessimismo como uma fonte de energia. Аз използвам песимизма като един извор на енергия. Então, quando nós estivemos confinados em Portugal durante 2 meses quase, Когато два месеца, почти три месеца в Португалия ние бяхме напълно затворени и изолирани, аз успях да създам 4 песни, 18 текста, поеми и alguns aforismos, muitos. И също така някои мисли, афоризми, много. Ще изпея малко от една музика, която създадох точно по време на пандемията. Прекрасно. Tenho sede, amor da mágoa, não me deixe pela panela. Tenho sede, amor da mágoa,
Não me deixes pela panela. Dá-me pela tua boca, que eu não tenho nojo dela. Dá-me pela tua boca, que eu não tenho nojo dela. Água da fonte da aldeia, ensina-me o teu cantar. Água da fonte da aldeia. Казано съвсем накратко, това беше от нас за тази година. От сърце желаем на всички по-спокойни и по-щастливи дни и когато това се случи, ние отново ще бъдем до вас, за да направим света малко по-приятно място за обитаване. За много години.